Кралския квартал Сушица спазиха традицията на Иванов ден да изкъпят булките, които са сключили брак през изминалата година. Ритуалът е известен като капанак на булките и се провежда за здраве. Единствената булка е майка ми, тя е наречена булка, сключва е граждански брак за втори път, тъй като през миналата година булките, някои от тях са бременни вече, а други поради други причини няма да бъдат окъпани. Тя е наречена булка и ще окъпим тази година днес, за да спазим обичая. Пепа Дечева е сключила втори брак. За първи път е била къпана на Иванов ден, когато е била на 19 години. Ами, добре се чувствам и аз съм къпана и за първи път и наистина не съм се разболяла, когато е къпано. Под звуците на тъпани и гайди, булката се извежда от дома и по терлици до площада. Там традицията се спазва, като в гърба й се сипват три мънчета с вода. Традицията повелява след всички булки в коритото на чешмата да бъдат изкъпани всички ивановци. В Сушица всеки втори мъж носи името Иван. Все пак сме българи. Трябва да си почитаме традициите, да бъдем българи, да си уважаваме празниците. На здраве за всички ивановци в България и отвъд нея. Иванов ден е най-почитаният празник за местните хора.